егото е много интересно нещо и много хора не си дават сметка това каква спирачка е. Замисляш ли се само в колко момента от предприемаческия път всичко зависи от това какво его имаш. Например, повечето от нас не са започнали с някакъв личен бизнес от първия момент, в който им е хрумнала идеята, най-вероятно. Повечето сме си работили на договор някъде си и в един момент сме решили да преминем към личен бизнес, собствен бизнес. Но това е първата крачка, при която е много важно егото ни ще ни заиграе лоша шега или не. Защото много хора си казват, аз да започна личен бизнес, окей, ама ако се проваля, другите няма да ми се смеят. Не всичко отгоре, въобще преди да напуснеш работа, много вероятно да има хора в обкръжението си, които да ти казват, сега ще се оставиш сигурната работа за бизнес, където всичко е риск. Всичко е риск. Послушай, ма, не го прави. Добре, аз не казвам, че бизнес е за всеки. Абсолютно не е така. Но, още от този момент ти започваш да се сещаш, че ако ти се провалиш, хората ще се смеят. Ще кажат, аз ти казах. Аз ти казах, че така ще стане и можеш да си стоиш тук на сигурното, обаче не. Ти реши да импровизираш някъде там и да рискуваш. Даже наскоро си говорих с един приятел, който нарочно искаше да го повишат на работата му, не защото да продължи да работи там, а да спести малко по-бързо, малко повече пари, за да напусне. И го повишиха. И след това, разказвайки на негов колега, че всъщност той ще напуска, неговия колега, който не е бил повишен толкова, а е работил повече време там, е реагирал като, нали, пич, абе това не е окей, в смисъл, как така ще се оставиш тази хубава работа, това няма да проработи, няма да просъществува този бизнес. Нали, хората дори завиждат, защото примерно единия са го повишили, другия не, просто защото този, който са го повишили, знае как да си го поиска. А на всичко горе демонстрира, че не му пука за това работно място, а другия, на който толкова много му пука, в крайна сметка през цялото това време е бил един изпълнител, който нищо не са му повишили. Е добре, дигнали са му заплатата с примерно 50 лева на година или 100 лева на година, като той е задобрял толкова, че със сигурност са можели да му отвоят. Но не, той иска да си насигурен. И оттам започва проблема с егото. Първо в този момент, ти ще продължиш ли напред или ще спреш? Да речем, че продължаваш. Хубаво обаче, следващото нещо, което идва е ти да спреш да харчиш, за да започнеш да се фокусираш върху изкарване на пари собственоръчно. Значи първо трябва да имаш някакви спестявания, а след това имаш на база на тези спестявания имаш определен период от време, през което ти можеш да оцелееш с тези спестявания и преди да свършат. Така че ти трябва да си готов да стегнеш малко колана, както се казва. Обаче, ако имаш проблеми с егото и сега държиш точно сега да си купиш последен модел iPhone или тия готини джанти, които видява в OLX за любимата ти кола, нали? Май нещо няма да се получи. Добре, но то не е само там. Защото ще дойде момента, в който наистина ще има трудност. И тогава ще си кажеш, абе аз да изляза ли сега от цялата тая игра и да изглежда все едно съм си дал сметка, че се опаря или наистина се поопаря малко. Дали да не изляза сега, преди да съм се изложил. Нали? После, ако нямаш проблеми такива за сегото, ще се опариш. Със сигурност ще се опариш. Но идва един момент, в който си казваш, нали, аз колко ниско трябва да падна. За къв го пак трябва да ме вземат? Доколко трябва да понасям тия неща? Ако имаш какъвто и да е бизнес, със сигурност имаш контакт с такива хора, имаш такива случаи, това е неизбежно. И се започва да се питаш, аз доколко трябва да си пречупя егото? Моя личен отговор за това е, че ти не трябва да имаш никакво его. Ти трябва да имаш сигурност за това кой си, сигурност за това на какво си способен
и сигурно за това докъде трябва да позволяваш и откъде трябва вече да режеш. Не само другите, а и себе си. Защото има дни, в които аз съм много изморен и решавам да си почина малко. Аз решавам да си почина. Ако повече от 2 дни през седмицата аз съм решил да си почина, решавам малко да си порежа краищата и да кажа: слушай, влизай в правия път бързичко, защото нямам време, имам много работа. Ако работя с някой, който прекрачва някаква граница, не на базата на него, а на базата на някакво малко по-базирано на логиката решение, си казвам: окей, един път направи така, друг път направи така, през следващата фактура ще както е една реалистична цена и оттам нататък ти решаваш да ще работим заедно. Нали? Не е въпрос на его. Въпрос е на това, никой не те взима за глупак. И ако постигнеш този баланс, ти гарантирам, че просто ще имаш много успех в живота. Постигнал ли съм го аз? Балансирам. Не мисля, че имам високо его. Определено мисля, че знам кой съм, на какво съм способен, но понякога отстъпвам повече, отколкото трябва. Ей, това ми е слабост на мен. Понякога отстъпвам повече, отколкото трябва. Естествено, в един момент, в който казвам: а, до тук, край. Нали, както решиш, обаче, аз съм до тук. Но изчаквам прекалено много, давам прекалено много шансове, така че човека, вместо да си каже: нали, е, добре, да, усети се, разбрах, тук малко се опарихме, продължаваме напред, той вече си е решил, че ще ми се качи на главата и аз тогава го удрям обратно. Нали? Защото със всеки различно, но със сигурност, що имаш бизнес или ако ще имаш бизнес, ще има хора, които ще се опитват да се пазарят, ще има хора, които ще се опитват да не се пазарят за цената, обаче да изкарат малко повече материал. Това са неща, които ги има във всеки бизнес. Въпросът е баланса между его и сигурност, иначе го самочувствие, защото замисли се, его и самочувствие не е едно и също. Не е едно и също. Его е... Его аз би го дефинирал като страх от това да не бъдеш перфектен. И на базата на този страх, много хора не правят нещо, в което са добри, само защото знаят, че е възможно да не бъдат перфектни. Ти представяш колко е глупо това. Значи да имаш его е една от най-големите слабости. Защото ти дори да имаш нещо, една силна страна, едно силно качество, ти можеш да го потискаш с години и дори десетилетия, дори цял живот. Тази сръчност, която можеш да имаш, или тази креативност, която можеш да имаш, можеш да я потискаш цял живот заради егото ти, за да не се изложиш. Защото има вероятност да бъдеш неперфектен. Е, аз ти гарантирам, със сигурност ще бъдеш неперфектен. Обаче, докато ти се пресняваш от това да бъдеш неперфектен, някой друг ще си каже: семе, тая не ми пука, и просто ще разбие. Ще има брутален успех. Просто защото няма его. Защото не му пука. Сещате ли се за тия хора, които нямат его, може би колеги, може би приятели, и иска нещо, отива и пита, и иска. И някак си го получава. Сещате ли се тия хора, като: абе, този човек не знам как го прави, обаче винаги получава това, което иска. Отива в общината, отива в полицията, за да подаде някакви документи, там е ужас, там е ад, обаче той отива и го постига и с усмивка на устата. Как го прави? Знае как да иска. Ако имаше его, щеш ли да знае как да иска? Не, ако имаше его, щеш да е под достоинството му, той да отива и да бъде с усмивка и да помоли по малко по-специален начин, така че наистина всичко мине добре. Но не, той има его. Така че, замислете се, егото, първо какво е? Потърсете в някой речник малко по-реалистична дефиниция, но моята лична дефиниция е страх от това да си неперфектен, който е нерационален страх, тъй като ти не си перфектен. Потърси, ако искаш, в речника, просто за да разбереш малко повече за тази дума, и след това личната ми препоръка на базата на личния ми опит е: прави нещо от време на време, което да те сваля на земята. Няма да изпадам в подробности какво правя аз, но ще дам прост пример. Пътувал съм на стоп, спал съм на улицата с бездомници,
докато имам предостатъчно пари да си позволя най-скъпия хотел в града, в който съм. Буквално това беше на гарата на Барселона. Спах между бездомници, за да видя какво е. За да сляза на земята. И всякакви подобни неща. Или пък изтърваш влак и няма как да се прибереш. Какво правиш? Тези неща са с цел, има много начини да се пребориш с егото си, но правейки тези неща, всеки път ти се пречупваш и слизаш на земята, защото си даваш сметка за това кой наистина си. И ако нямаш парите в джоба, и ако нямаш ключ за колата, и ако нямаш батерия на телефона, и ако нямаш храна с себе си или вода, ти наистина оставаш сам със себе си. И наистина всичко зависи от теб. Не от колата, не от парите, не от храната, не от водата, не от този, който познаваш, защото не можеш да му звъннеш, като нямаш батерия на телефона, а от това кой си ти и на какво си способен. Когато направиш нещо такова, първо ти се пречупва егото, второ, на следващия ден, само на следващия ден, в момента в който се замислиш за нова цел или дали нещо е възможно, първо ти мислиш, естествено, че е възможно. Естествено, аз вчера, ако направих това нещо, което 99% от хората го смятат за най-големия ужас в живота им, който може евентуално да се случи, как няма аз да мога да успея да направя това нещо? Естествено, че мога да постигна тази цел. Сещате се, значи, замисли се от какво те е страх? Да си без кола, да си без пари, да останеш сам на улицата, да нямаш храна. Точно това, от което се страхуваш, или това, от което се срамуваш, го направи. Ако имаш силата да го направиш, ще се пречупиш егото. Направиш ли го, това нещо, това ще е нещо, което ще е стласка напред. Гарантирам ти го. Всеки може да го направи по различен начин. Важното е да бъдеш искрен със себе си, защото, нали, така ли иначе лице в лице може и никога да не се видим с теб, нито пък да се говорим. Но ти го казвам като съвет. Ако ти имаш високи цели в живота, ти трябва да бъдеш нестандартен човек. Трябва да бъдеш над стандартите на повечето хора. И за да бъдеш такъв, ти трябва да изискваш от себе си повече. И за да изискваш повече, трябва да контролираш определени променливи в живота си. Его, страх, смелост, самочувствие, опит, предприемчивост. Трябва да има някакъв баланс. Примерите, които ти даде за това как да се пречупиш егото, са 100% реални и 100% неща, които аз съм практикувал. Така че, рядко правя видео, което да е толкова скрито, в смисъл такъв, че хората вероятно няма да го отворят, защото ще си кажат сега за какво ще ми приказва това, но изключително искрено. Защото това са решения, които аз съм взел, действия, които съм предприел и резултати, които съм видял и които аз мога да ги споделя с тебе. И да ти кажа, че със сигурност това би ти помогнало за много неща в живота. Айде сега толкова. До следващото видео. Чао!